अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। अल्लाह ताला के फजल से आज का ध्यान में जलसा सालाना Slaven Allah Ta'ala. Dnes v Kadian je počnalo godišnjo sabranje i така и в някои други държави също почнало събрание. Тези дни е почнало събранието. Някои африкански държави и в същото време и тяхното и в Индия също. И този хутбе станало част от техното събрание. Едно време е било, когато Кадиян имало само годишно събрание Джалса Салана и после Индия и Пакистан са разделени и в Рабва град вече годишно събрание имало, но в Пакистан имало забрание за Пакистан, за ахмедиците. Ахмедиците да възхвалят пратеника Аллах Таала и пратеник на Аллах. Заради това те не са харесали, заради някакъв канон, някакъв закона на джамате Ахмедия било забрана, че те да не говорят в името на Аллах, те да не възхвалят Аллах и пратеника и да не споменават името. И затова Пакистан, пакистанския държава дале забрана на джамате Ахмедия и така джамате Ахмедия на джамате Ахмедия в пакистанските ахмедици хиляди хора те са мислили, че ние сме забранили сме на джамате Ахмедия, че да не похвали на Аллах и пратеник на Аллах, но тези враговете и противниците на джамате Ахмедия не мисля, че това външните забрани може да забраняват нашите тела от нещо, но нашите сърца не може да забраняват да не се хвалят на Аллах. И въпреки, че те са вредили на нашите чувства, въпреки, че те са дали голяма загуба за нашите богатства, въпреки, че те са убили много ахмедиците, враговете на Ахмедият не са изкарали от нашите сърца обичта на Аллах и обичта на пратеника на Аллах салалаху алейхи ва салям.
въпреки че те са вредили на нас всякакъв начин, дали са много болка и проблеми и не са успяли, че от нашите сърца да изкарват обичта на Аллах. Нашите врагове, нашите други мусулмани, които са нашите братия, които не са ахмедици, те очудвани думи казват за калма, за ла илаха, че казват, че има от мусулманите един фирка, една група, който за обичта на калма. Не само, че казва, че всичко ще жертваме в името на Аллах и пратеника, даже те са доказали, че обичта на калма, обичта на ла илаха илlallah в техните деца, сърцата на техните деца има садена или кована. И те опитват, че да рецитират калма и другите ни забраняват. Противниците на нашите противници опитвали са всякакъв начин да пречат на Джамат Ахмадия. Те не са пречили на Джамат Ахмадия, те са пречили на исламска религия. За събранието в пакистанските ахмадици и пакистанското събрание също сме споменавали, че всяка година декември месец в пакистанските жители помнят за събранието и техните чувства. Има рани и Аллах да даде на техните чувства да бъдат приети, техната болка да бъде приета и Аллах Таала бързо да реши техните проблеми и на всякакъв трудност, на всякакви врагове Аллах Таала да накара, че те да в вятър да летят и да причисти на тях от тях. И всеки един ахмедиец, жител на Пакистан, да получи всички тези блага, които в света, където живеят ахмеди мусулмански пакистанци, получават блага и улеснение. И както съм казал, че преди само имаше в Кадиян то годишно събрание джалса, после отишло е в Пакистан, Рабва град, после имали сме забрани. Враговете са мислили, че и който държава и власт, който е имало пакистанска, те са мислили, че и са дали подкрепа на враговете и са казали, че ще спираме на Джамат Ахмадия успеха. Но какво е станало? Както аз сега съм казал, че днес в тези дни в света няколко държави в същото време има събрание, годишно събрание. И в цялата година, чрез своите възможности и чрез те правят годишно събрание в света, в всичките държави, където съществува джамат. Системата, която е дадена от обещания Месия, това е станало интернационално събрание. Във всяка държава в света се има тези събрания. Да, няколко държави има и преди са правили събрание, когато имаше в Пакистан събрание, но те вече са увеличили няколко процента повече и новите държави са влезнали в това събрание и не само ахмедици идват и присъстват в тези събрания, даже от света, от няколко държави, светските лидери и религиозните лидери и обикновени хора също, даже и едни добри мусулмани също присъстват в нашето годишно събрание. И казва, че това е едно такова събрание, което показва на света истинския ислам, истинското учение на ислама
и показват прекрасното учение на ислама. И тези резултати, тези добри резултати трябваше да излизат и излизат. Света разбира чрез нас исламска религия. Света разбира прекрасното учение на ислама, трябваше да разбере чрез джамате Ахмедия, защото това е решението на Аллах Таала. От решението на едно решение на Аллах е това. И за това, който обещание Месия самия е много ясни думи ни изяснили, че на този събрание да не мислите човешкото събрание, обикновено човешко събрание или някакъв събор. Това събрание е много важно, който Аллах Таала самия е слагале основата с твоето ръце. Това е едно много велико събрание, чрез което Аллах Таала искале, че в света да бъде разпространена исламската религия и учението на ислама. Тези хора, които идват в събрание, те ще учат от събранието да се оправят своя морал и на своето знание да напредват в знанието си. И това новото промяна в света ще показва красота на ислама и ще най-съвършена религия ще доказва пред света. Защото не само човешките сили, това е подкрепа и делото на Аллах ще показва това успеха. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, основател на джамате Ахмедия, още ни е казале, че Аллах Таала е казале, че тази религия ще напредва, тази общност ще напредва и Аллах Таала е подготвиле различни народи, които ще срещнат с тях. Защото това е делото на великия Аллах, на когото няма никаква пречка и той, когато нещо решава, той изпълнява. Ще дойде това време, даже е много близо, когато в тази религия няма да има различие между хората и нето ще има такива хора, които правят разлика или разлика на културите. И нето ще бъдат такива хора, които ще отказват. И няма да има в тях такива хора, които извън исламските традиции вкарат в ислама. И Аллах Таала ще показва чрез тях правия път и чиста религия, която е донесла е Корана от Аллах. И то, който Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е училе своите последователи е правия път. Това напътствие, който е началото, е дадено на праведните хора, на мъчениците и на момен хора, на когото има уши да слуша. Късметли са тези хора, благословени са тези хора, които Аллах Таала на които Аллах Таала е показале напътствие. И наистина това събрание е, че да има добра духовна промяна и трябва да има духовна промяна в света, когато има събрания. Тогава различни народи се участват в това. Това в Африка, в африканските, в Европа, в Америка, в Австралия. Различни народи срещат, идват в тези събрания. И Аллах Таала на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, на обещание Месия, неговите думи е подкрепиле на обещание Месия. Думите на обещание Месия Аллах Таала е подкрепиле. И от това ние гледаме, че различни народи влизат в джамате Ахмедия и избъдва чрез това и доказвано е, че те ще срещнат с тях. И не само в Кадиян има годишно събрание, 31 държави
участват в събранието. Арабите има, от американците има и от европейците има, от Австралия има, от Алджазайри има. Значи една държава са забранили събранието и враговете са мислили, че ние много голям удар сме дали на джамата Ахмедия. Враговете, противниците са прости и те не разбират, че обещания Месия, който е казал, че аз съм от Аллах и аз съм Месия на пратеник на Аллах. Той не е казал, аз създавам джамата, аз създавам общността. Той е казал, че това камък или тухлата Аллах е слагале със своето ръце. Ако имате сила, враговете на Ахмедия джамаат, тогава воювате с Аллах Тала. Но да помнете, че обещания Месия, основател на джамаат Ахмедия, е скъп на Аллах и този скъп и близък на Аллах, с когото една много силна подкрепа има от Аллах. И защо да няма тази подкрепа? Защото по това време Аллах Тала изпратили на него, че да показва обещания Месия пред света, величието на Аллах и величието на исламска религия. И трябва малко да разберете, средоточете върху неговите думи. Едно изречение има от неговата поезия, че о, моето противник, малко да помислиш, когато искаш да воюваш с мен или искаш да вредиш на мен. Знаете, че тези проблеми на джамаат Ахмедия само са за малко време. Те не може да ни унищожават. Няколко хора може да има загуба духовна или телесна, или може да убиват, може телесен начин. И Аллах Тала самия, Всевишния Аллах, сам е създале основата. И как е възможно, че някой може да вреди на това общност? Една държава, един власт, какво? Цял свят власти може да съберат. И ако искат да унищожат джамаат Ахмедия, не може да успеят. Защото тази е джамаат, която е истинското учение, истинската религия, свършената религия на Аллах, трябва да разпространява без различие на цялото човечество, трябва да показва истинското лице на Ислама, който Хазрат Мухаммад салам, прекрасната религия ни е показали това на нашето задължение да показваме пред света. Хазрат Масих Мауд алейхи салам за себе си е казали, че аз съм от Аллах и моят джамаат, моят общност каква е. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, основател на джамаат Ахмедия, е казали, че никоя сила не може да вреди на джамата. Защото което дело за величието на Аллах Тала и от благата на пратеника на Аллах и самия Аллах, самия Всевишния, както е саделе своето ръце, своето дърво и как няма то и неговото садено дърво, ангелите грижат и пазят. И кой може да вреди на този дърво? Помнете, моето общност, моят джамаат, ако е като един бизнес, ако тогава това ще изчезне от света. Но ако не, но ако е от Аллах Тала и то наистина е от Аллах Тала без съмнение, тогава цял свят, ако иска да бъде против това, тогава тя ще расте, този дърво ще расте и ангели ще грижат за това общност. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам казали, ако един човек няма да бъде с мен и никой няма да ми помага, тогава аз вярвам от цялата душа, че тази общност ще расте и ще има успеха. Тези думи са колко велики думи са и колко силна вяра личи от това, че Аллах Тала, Всевишния Аллах, той е правилен свидетел,
И как е възможно, че някой враг опитва да унищожава на тази общност? Но ние, ахмадиците, също трябва да помниме, да знаеме, че нашите също има някакви задължения. Ние подготвяме събранието, ние организираме събранието и ние трябва да знаем, че това не е обикновено събрание. Светското събрание не е това. Това е нето джамата на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е обикновен, нето неговите събрание. И нето един ахмедиец да нарича на себе си, че ахмедиец е това също не е нещо обикновено. Това е много, много голяма отговорността към ахмедиец. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, общания Месия е казал, че ако някой е слаб, той може да отказва от джамата Ахмедия, да излиза от джамат, може цял свят да отказва. Но Аллах е казал, че тази религия ще напредва. И тогава ви казвам, че ахмедиците са голяма отговорници. Всеки ахмедиец има задължение, който е правиле бед на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и нарича на себе си ахмедиец. Че той ако иска да има част от благата на Аллах и от успехите на джамата Ахмедия, който Аллах Таала е дал обещали на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и обещание Месия изисквали от своята джамата, нашето не само това е достатъчно, че да участваме в събранието, даже най-голяма отговорността има да провериме на себе си, ние да бъдем от тях хора, от тези хора, които са наследниците на молитвите на обещания Месия. Хора ми пишат, че молете, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам какво е молиле за тези хора, които отиват в събранието. Ние да включиме тези всички молитви да избъднат за нас също. Нема да бъдете, да избъдват тези молитви за вас. Достатъчно е, че ние сме отишли на събранието. 3-4 часа сме слушали речите и сме казали да живее джамат Ахмедия, да живее еди кой. Не е достатъчно. Както съм казал, че ако искате да избъднат тези молитви за вас, тогава трябва да проверите на себе си. Задължително е тази проверка, че каквото ние слушаме и каквато обстановка имаме, това дали е само за малко време или ще бъде част от постоянно в нашата живот, до края на живота ни. И каквото промяна имате в събранието, ние трябва да обещаваме и за всяка част от събранието ние трябва да обещаваме, че аз в моята живот ще създам и всичките сили ще използвам, че да промена на себе си, който Аллах Таала и пратеник на Аллах саллалаху алейхи ва саллям изисквали от нас. Който Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обещание Месия ни обяснили подробности. Тогава ние ще бъдем постоянно за нас ще избъдват тези молитви, които Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е правили за тези хора, които отиват на събрание. Тогава, ако не, тогава може да казваме на Аллах. Ако не, тогава да казваме, о Аллах, ние няма да изпълняваме Твоите заповеди, Твоите думи. И тогава Аллах Таала е казале, че спазвайте моите заповеди, но ние трябва да получиме молитвите, да избъднат молитвите за нас, ние няма да вършиме нищо. Значи, това обстановка, който има, трябва да създадеме в себе си духовна, чиста промяна. И тази молитва, който нашите молитви, ще накарат, че молитвите на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам да избъднат за нас. И тези двете неща са задължителни, че постоянно в нашия живот да избъдват молитвите на обещания Месия. И когато постоянно ще имаме молитвите на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, ние ще получаваме близостта на Аллах Таала, обичта на Аллах Таала. Аллах е казале, изпълните моите заповеди, слушайте на мен. Те кои неща са, които ние трябва да изпълним, да слушаме? Това
И това, какви неща да изпълняваме, това ние всички знаеме. Това е тези са заповедите на Аллах Тала, които са писани в Корана от началото до края. И след това Аллах Тала е милостив към нас. И милостта на Аллах Тала е с нас, че Той ни е дале възможност, че ние вярваме на обещания Месия, който е дошъл от Аллах Тала. И ние разбрахме величието на религията и величието на тези заповеди, важността на тези заповеди. И нямаме никакво оправдание след това. Никакво. Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам за събранието е, където ние трябва да изпълняваме права на Аллах, там също трябва да грижиме права за човечеството. Той ни е казале за тези хора, които отиват в събранието, причастват в събранието, за тях той е казале, че трябва да спазвате молитвата, трябва да имате страха от Аллах Тала, трябва да дадете садка, трябва да дадете чанда и също изисквале това, мечтаеле това, че неговите последователи да бъдат любезни, да има братство, да бъдат единни, да бъдат полезни и да бъдат с един свършен пример един за друг. Те да жертват един за друг и да бъдат праведни, искрени и чисти хора и да създадат от себе си велики примери. Те да не бъдат такива, че които зад гръб говорят или да бъдат слаби, или да бъдат мързеливи. И затова всеки един трябва да провери на себе си, че тези велики дела, които Аллах Тала ни е дале, дали ние сме добър пример за хората, дали ние жертваме за другите от себе си, дали ние даваме добри примери от себе си, дали ние сме смирени и подчиняваме на Аллах и който Аллах Тала ни е дале заповед в Корана и за който пример дали са на последователите на Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям. Ако не, тогава обещания Месия, молитвите на обещания Месия, молитвите на обещания Месия, ние не може да получаваме блага на Аллах или милости на Аллах. Ние нищо не сме трудили, нищо не сме правили. И желанието, мечтанието да бъде много голямо. И в света, събранието, които идват в събрание в света, където и да е, които хора отиват, обикновено в цял свят и най-вече в Кадиян, в Индия събрание, които идват, защото те идват в града на обещания Месия. И това е свято място за обещания Месия, града на обещания Месия, да разберат болката на обещания Месия, на който основател на Джамат Ахмедия е показале за събранието. И ако искаме наистина да получиме тези, да избъднат тези неговите молитви за нас, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам много места ни е казале, че какво изисква от нас. Ние обикновени връзки, светски връзки гледаме, че чрез обичта на родителите и чрез близостта на родителите, само тези деца използват, които повече обичат на родители или които повече изпълняват на родители, които грижат на родители, те повече са близки на родителите. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, ние сме свързани, ние тогава ще ядеме тези сладки плодове, когато ние да имаме силна връзка с Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и да изпълняваме неговите съвети, учение. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е голямо скровище оставиле, който до съдния ден ще продължава от неговите молитви. Късметли ще бъдат благословени, ще бъдат тези от нас, които ще получат тези молитви, които някои думи от Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ще представям на вас, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам какво
изисквали от джамата си. Той е казал, че моят джамат, ако иска да бъде общност, джамат, тогава трябва да полага върху себе си един смърт и да бъде чист от вътрешни и външни интереси и Аллах да бъде над всичко, да причиства на себе си от измами и от грехове, защото човек се унищожава чрез тези болести. И той е казал, че вие да припазвате на себе си от всякакви мечти. Всеки един чужденец или непознат, когато ви посреща, той наблюдава дълбоко на вас. Той гледа вашия морал, той гледа как спазвате молитва, той гледа как изпълнявате заповедите на Аллах. Ако не са добри, тогава чрез вас той удалечава от религията. Тези всички неща трябва да помнете. И той ни е казале, че Коран ни каза, че който човек ще убие без причина на другия човек, той е убил цял свят, цялото човечество. Така и аз ви казвам, че ако някой човек на своят брат не е помогнал, тогава той не е помогнал на цялото човечество. От света, от живота толкова да не обичате на своята живот, че вярата да избяга от вас или да удалечи от вас. Вярата да тръгне от вас. Тази общност, който Аллах Тала иска да прави пример, ако те ще бъдат такива, състоянието това да бъде, че в тях да няма братство, любезността и тогава същите ще бъдат. Аз истина ви казвам, едно място и света и религия не може да съберат. Да, като помощник може, но като сдружник не може. И не може, това никога не са казали, че ако който има чиста, силна връзка с Аллах и той да бъде просък, той да проси парчета на хляба, Аллах грижи за неговото поколение. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, трябва да слушате внимателно това нещо. От нашия джамат, който само тези хора да знаете, че са ахмедици, които правят религия над всичко, над света. И които върват такъв начин към Аллах Тала, тогава Аллах Тала му дава силата. И с цялата болка той е казал, че на нашия джамат трябва да бъде такъв, че само да няма празни думи в устата, да знаят да изпълняват условията на беята и трябва да правят добра промяна, духовна промяна в себе си. И то вие не може да само чрез празни думи да удоволите на Аллах. Ако нямате вътрешна духовна промяна, тогава между вас и между другите няма никаква разлика. Той е казал, че за промяната трябва да се трудите. Трябва да молите, в намаз трябва да правите дуа, да молите. Чрез садка, чрез хайрат, чрез добрите дела трябва да бъдете с тези хора, които са праведните хора. Те са малки съвети, които аз съм събрал от книгите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, които Хазрат Масих Мауд алейхиссалам искали да напредва чрез морал, на джамат морал и на джамат характера и делата. Ние трябва да правиме разлика и ясна разлика да личи, че ние сме ахмедици и други да имаме голяма разлика. Освен това, ние не може да изпълняваме целта на беята. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам много ясно ни е казали, че чрез знанието или само да разберете решението на проблема или в дискусията да затворите уста на противника, вие не можете да удоволите на Аллах и Аллах не може да радва на вас. Това е защото достатъчно имате много знание, въпреки че знанието има нещо, но да бъде доволен Аллах от вас и да получите близостта и обичта на Аллах Тала, трябва да имате действие, трябва да имате добри дела, трябва да промените духовен начин на себе си.
да изпълните заповедите на Аллах Тала и всичките заповедите на Аллах Тала. И да бъдете между тези хора, за които Аллах Тала е казали в Корана. И тези хора, които желаят, че да посрещнат с мен, и тогава може да посрещнат, когато жертват на себе си. Чрез намаз, чрез дуа, те търсят помощта на Аллах Тала. Садка дават и харат дават. И на всяко едно нещо изпълняват, за който Аллах Тала да бъде доволен от тях. И такива хора, Аллах Тала гледа болката на такива хора. И Аллах е казал в Корана, че ние наистина ще дадеме на тях напъствие. Ще напъстваме на тях и да имате близостта на Аллах Тала. Най-първо трябва да трудите сами. Тогава ще имате близостта на Аллах Тала. И точно така трябва да имате, да избъдват молитвите на любимите на Аллах за вас. Трябва да трудите, че тези молитви да избъднат за вас. И тези събрания, ние да бъдем част от тези молитви, те ни дават обстановка и шанс, и в който ние трябва, всеки един от нас трябва да провери на себе си и трябва да изпълняваме права на Аллах и права на човечеството. Да напредваме и за да бързо ние да постигаме до Аллах Тала да ни даде възможност. Амин. Второто нещо за Кадиян, жителите на Кадиян, които са в Кадиян, в събранието на Кадиян, най-вече за тези хора, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е казали за тези хора, които идват в събрание за сезона, че казали, че донесете със себе си и чершаф, и одеялото, и юргана. И които хора има възможност идват от Индия, те трябва да взимат със себе си своето. И от Пакистан, които идват и те също. Защото организация е подготвила това всичко, но все пак толкова голяма организация може да има някакъв слабост. И тези хора, които идват от Индия и от Пакистан, че много нещо да има удобства. И тези хора, които идват от другите държави, колкото е възможно топли дрехи да взимате със себе си. Сигурно сте взели със себе си топли дрехи, защото времето е сезона за студено. И те също трябва да не изискват сами да не носят себе си и да мислят, че да имаме топли стаи, топло легло и ако има студена стая, тогава трябва да имате топли дрехи и тогава няма да оплаквате, че нямаше топлина в стая или топлото легло нямаше. Сега няма толкова много студ. Преди много повече студ беше от това. Когато в света имало промяна в сезоните, но много голяма разлика има от предишните години до сега в температурата. Тогава идвали са гостите и са жертвали своето удобство. И истинското цел това е в събранието, че да имате духовна обстановка, да промените на себе си, за напредвате в добрите дела, да получавате близостта на Аллах Тала. И тези хора, които от Европа са идвали, те също може да чувстват повече студено, защото тук в топлините, които има в къщите в Европа, това няма тук. Или тези богати хора, които са отишли от Пакистан, може да изискват топли стаи и радиатори и печки. Те всички трябва да знаят, че събранието, организация, каквото е подготвяле, трябва да бъдете търпеливи и доволни. И каквото получите, да бъдете доволни. И джаматите също трябва да знаят от други държави, че тези хора, които отиват от техните държави,
да обяснявате всичко, подробности и да подготвяте на тях да тръгват за пътя. Когато всичко ще знае, тогава няма да има оплакване. Но джаматите също дълго време мълчат и нищо не казват и не изпращат списък за хората, че колко хора ще отиват. И да знаете, че каквото изисква центъра от вас, каквито данните търсят, това трябва да дадете. Трябва да дадете и бързо, иначе после когато пристигнат там, тогава ще има проблеми за тях. И така също някои хора изискват, че ние искаме еди кой място да ни настанявате, или еди кой място, или да розяфат, или еди кой място. Това е направо. Не трябва да бъде така. Колкото хора идвали са в събрание, сега не е чак толкова, до 20 000 някъде. И доколкото е възможно, джамата е подготвила удобства за тях. Но ако все пак някъде да има някакъв слабост, или някои хора са болни, или някакви други причини, или стари са, ако има някакъв проблем и тогава по-добре да не идват. Ако са стари или са болни или са нещо така, за събрание да идвате и да получавате полза от обстановката и малко трябва да жертвате от себе си, своите удобства, да търпете тези проблеми тогава. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, основател на джамата Ахмадия, въпреки че гостите, той дале за гостите много удобства, ние очудваме сега още. И той е казал за събранието, че всички да бъдат равни на събранието. Затова никой няма тези изисквания, не трябва да бъдат от вас. В света, където да има събрание, никъде не трябва да има изисквания от гостите. Че в Кадиян, в Индия, много голями удобства има, както съм казал, чрез думите на Аллах Таала, видение, че Аллах Таала е казал, обширвай в своя дом. Ние тези гледки гледаме на всяка година, че неговия дом, като увеличава се всяка година, управителите, колкото е възможно, дават удобства на гостите, които идват в събрание, но все пак толкова голяма организация има, все пак може да има някъде слабост и грешки. И тези хора, които само има оправдание и изискване, те трябва да бъдат съгласни с управителите и само за това да радват и това да търсят, че ние дошли сме на обещание, земята на обещание Месия и как да получаваме полза, как да имаме полза, как да получаваме беркет и блага. И вместо да гледате на светските удобства, телесните удобства, трябва да търсите духовните неща, които Хазрат Масих Мауд алейхи салам изисквали от нас да имаме духовни промени. Слава на Аллах Таала, освен някои хора, много малко хора, всичките хора са един чист и добър пример. Може да идвали са от Русия, може да идвали са от Америка, може от къде и те, когато отиват в земята на обещание Месия, много голяма промяна има в тях. Ситуацията е съвсем променена. Само някои от тези едни-двама, които са стари ахмадици, ако аз имам оплаквания, от старите ахмадици имам оплаквания, че те също трябва, които станали са светски хора повече, на тях ще кажа, че тези нови ахмадици, техния характер, техния напредък да гледате. Всеки, който влиза в джамата Ахмадия, вместо това да търси, че къде има в организацията слабост, на себе си да прави промяна, духовна промяна, цялото време да моли, най-вече където за себе си молите, че да напредвате в вярата, в добрите дела, там също трябва да молите успеха на джамата, силна връзка с хилафът.
и да напредвате в обичта на хилафът, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам на своето джамаат, каквото изисквале, мечтаеле. Молете за това, че Аллах Таала да ви даде възможност да изпълнете. И вярващите молят един на друг, това е помощ, голям помощ и подкрепа. Молете за джамата, молете за халиф, молете един за друг. И тези молитви също ви дават блага и беркети от Аллах. Вие молите за другите, но получавате вие беркети и блага от Аллах. Вашите молитви ще бъдат част от молитвите на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, който той е молиле за събранието, за тези хора, които идват в събрание. И молете това, че всичките лоши планове да върнат към враговете, които те са планували. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, мисията на обещания Месия и целта на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам да избъдне, да молите, че бързо ние да гледаме вашите ден и вечер, сутрин и обед, да прекарате така, че възхваляте на Аллах, споменавате, зикр да правите и тогава ние ще получиме тези молитви, които Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е молиле за нас. Аллах Таала да ни показва бързо тези гледки, че когато ние на света да събереме, света да събере с Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и да събере под знамето на пратеника на салаллаху алейхи ва саллям. След намаз ще правим едно джаназе гайб, който е нашия един проповедник Ахмед Шамшер Сукия Сахеб от който 24 декември 2004 година е починале в Моришес. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. 1933 година той е бил роден. Той е от жител на Моришес. Неговия баща Абдусатар Сукия Сахеб дълго време е бил главен председател. Неговия баща, неговия дядо от последовател на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, чрез него е правиле бейт 1952 година. Той е завършил средното образование и 1953 година той е почнал работа и той е бил инспектор на таксите и после той отишел в Рабва. Дълго време той е мечтаел, че да даде живота за религия. В Рабва, когато е отишел, толкова е желаел и толкова е харесал обстановката на Рабва, че веднага е писал, че аз повече няма да работя и е правил вакф на себе си. 1962 година и до 6 година завършиле джамия, значи станале мураби и завършиле. После отишеле в своята държава, където той ожениле с Султан Гос, дъщерята на Султан Гост, и той бил изпратен като мураби. И 1967 година той отишеле в Еврикост. В Рабва също върнале пак и 1978 година той обратно е бил изпратен и в Бенин и 86-та година, до 86-та година бил в Бенин. 87-та година е станал пенсионер и до живота си цел живот той е работил, служил на религия. Различни начини служиле в Африка, той с трудностите проповядвале в Бенин. Той в името на родители е построиле джамията и в Моришес и полуостров той е Мадагаскар и Нова Зеландия той е служиле на религия. И той е превеждал литературата и превеждал хутбета на френски език. Няколко книги е превеждал. Книга на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам на френски къщи, но на френски език. На Хазрат четвъртия халиф хутбета той е превеждал на френски език. На Коран превеждал на кревел език и редактирали на Коран. Живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям една кратка книга е писали.
mnogo miren i ljubezen i pokoran и смирен човек е бил. Аз помня, че когато той учише в Рабва, аз заедно съм бил с него дежурен или ние сме били на събрание, служили сме за събранието и той е бил много добър, любезен и преди смъртта той е даде 4500 понда за джамия. Един човек не знае, той е разбрал за един човек, че нуждае, той викнал на него и без някой да разбира, той помага. И много добър човек е бил Аллах Таала да даде добро място на него в рая. Амин. Както съм казал, че след намаз ще правам намаз джаназа гайб. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.